Добро утро, вие гледате новините на телевизия Европа. Европейската комисия ще оповести 11-тият си доклад относно напредъка на България по механизма за сътрудничество и проверка. Анализатори вече коментираха, че България е изпълнила повечето от мерките, посочени от Европейската комисия в предишния доклад. През миналата седмица председателят на комисията Жан-Клод Юнкер даде положителна оценка на страната ни след съвместното заседание на българското правителство и колегиума на комисарите в Брюксел. Юнкер обяви, че можем да очакваме много позитивен доклад. В документа от януари основният извод за България беше, че има напредък в областта на правосъдието, но не достатъчно бърз. Според непотвърдена информация, която изтече в интернет, сегашният документ ще отчете изпълнението на 17-те препоръки, посочени в доклад от януари, но се очаква мониторингът над България да се запази. От Европейската комисия неколкократно изразиха готовността си да прекратят механизма до средата на 2019 година. В британския парламент пък тече дебат на трето четене на законопроекта за отмяна на европейското законодателство. Очаква се премиера Тереза Мей да се изправи пред тежко изпитание, тъй като подкрепата за нейния план за Брекзит намалява. Възможно е членовете на Камерата на общините да предложат промени в сегашния текст на законопроекта. Британският парламент обсъжда на трето четене законопроекта за отмяна на европейското законодателство. Дебатът започна с размяна на аргументи кога трябва да превърши 2-годишния преходен период след Брекзит и дали въобще да има фиксиран срок за него. Това е едва началото на цяла поредица разисквания в Камерата на общините по плана на премиера Тереза Мей за излизане от Европейския съюз и изглежда ще се превърне в решаващ тест за способността и да прокара определени опорни точки, коментира Reuters. Нещо повече. Че депутатите могат да решат да гласуват промени в първоначалния план на Мей, но те са длъжни да приемат законопроекта, предназначен да сложи край на върховенството на европейското законодателство на територията на Обединеното кралство. В това объркано положение, когато трябва да вземем решение, напускаме ли Съюза или не, искаме да видим баланс на силите, какво смята да направи правителството и как ще отговори на двуседмичният ултиматум на господин Барние за плащане на сметката. Никой не си даваше сметка какво на практика ще означава напускането на Съюза по отношение на законодателството, икономиката, бизнеса. Това е задължение на тази камера – подробно да обсъди последиците от Брекзит. Искам да помоля правителството да преразгледа поправките, които бяха отхвърлени от колегите. За дебатите в Уестминстър се крият опасенията на депутати, подкрепящи Брекзита, че страната никога няма да напусне Европейския съюз и на проевропейски настроени техни колеги, че Лондон е лишен от гъвкавост в преговорите с блока и може да не успее да договори сделка за Брекзит. Първият министър на Шотландия Никола Стърджън заяви, че британското правителство трябва да направи промени в своя закон за излизане от Европейския съюз, преди правителството в Единбург да го приеме. Регионалните правителства на Шотландия и Уелс се безпокоят, че законът за Брекзит ще подкопае правомощията им. Те не могат да наложат вето на закона, но несъгласието им би било смущаващо за правителството на британския премиер Тереза Мей и може отново да разпали исканията на Шотландия за независимост. След среща с Мей в Лондон, Стърджън изрази надежда в следващите седмици да има напредък по въпрос. Китай завърши строителството на втори китайско-руски петролопровод, по който ще получава суров нефт от Русия. Тръбата ще бъде пусната в експлоатация на 1 януари 2018 година. От тогава вносът на суров петрол от Русия ще нарасне до 30 милиона тона годишно в сравнение с сегашните 15 милиона тона. Дългият 942 км тръбопровод от Мохе до Дакинг в провинция Хейлунгсян има капацитет да пренася 15 милиона тона суров петрол на година. Проектът, изграден с автоматизирана ултразвукова технология и механизирани машини за полагане на тръби, местно производство. София и Българската петролна и газова асоциация са домакин на срещата на ръководния орган на Европейската петролна асоциация и националните петролни асоциации от Европейския съюз. Сега нека видим на живо енергийният министър Теменужка Петкова. Ще потвърди, че при тях сивия сектор е твърде висок. И че има чадър.
Не, не бих казала, че има чадър. Виждате, че правителството полага усилия, борим се, извършват се проверки. Колегите от Министерство на финансите, от данъчните администрации, от митниците полагат неимоверни усилия, за да можем наистина да се преборим с този сектор си в сектор. Но борбата не е лесна. Вие знаете, че това са така тежки битки. Надявам се правителството да ги спечели. Господин Златев, какви са вашите предложения за борбата с контрабандата на горива и сивия сектор? Само че ако може, елате тук, защото ще стане малко. Някак си да се разбере. Аз ви благодаря за въпроса. Безспорно, той е много важен и аз ще отговоря, но бих искал да се върна към днешния повод, заради който сме тук, да представя господин Джо Купър, който е генералният директор на Fuels of Europe. Това е асоциацията, която видява всички рафинерии в Европа и всички национални асоциации, които са в нашия бранш. За пръв път България е домакин на подобна среща. Ние имаме уникалната чест да бъдем домакини на тази среща и да обсъждаме вчера и днес продължаваме въпроси, които касаят средносрочна и дългосрочна визия за развитието на нашия бранш в Европа 2300-2050 година, което включва тенденции в развитие на нови високотехнологични горива, опазване на природната среда, биодизел, биогорива, които се добавят и редица други такива значително важни въпроси. Аз бих предложил първо да му дадем като гост на него думата, за да каже, включително той ще говори, предполагам, и за тези въпроси, които вълнуват нашата национална асоциация. Ние сме ги поставили пред колегите, имаме техната пълна подкрепа. За съжаление, или даже точно обратното, за радост, голяма част от асоциациите в Западна и Северна Европа не разбират нашите проблеми. Една част от колегите в Централна и Източна Европа са ги решили вече благодарение на техните правителства. Аз разчитам на подкрепата и на българското правителство. Но нека да представим думата на господин Купър. След това ще отговоря на въпроси. Джон, please. Would you like me to say something on that? Yes, please. Okay. The grey economy is an issue that we have discussed with the Bulgarian Petroleum and Gas Association. This is a problem that is not isolated to Bulgaria. In fact, there are many countries across Europe that have the same problem, including even problems like this in the UK, in France, Belgium. We have sometimes theft from pipelines, sometimes issue with administration or the falsification of records. We believe there are some technologies and also best practice in operations and administration that can help address this. And so actually we have agreed to work with the Bulgarian Association for the Industry to identify the best practice and help the industry here in Bulgaria and the government actually to address this issue. How do you see the future of the oil industry when we discuss the expansion of electricity mobiles are going to Good question. That's a very good question. How long have we got? I will give you a short answer. The companies in the industry in Europe, many of them have investments in renewables as well as in oil and gas. The electrical technologies are improving and they will play a big role in the future. However, we also see their use is sometimes limited. They are not as practical as a liquid fuel or as molecules. And so, in the future, we will need clean electrons for electrical technologies, and we will also need clean molecules. Molecules also are energy transfer. Today, we have petroleum. It is a very convenient source of liquid fuels.
Europe is investing a lot in new technologies. Европа инвестира много в нови технологии. Mostly today this is going towards electrification technology. Това е насочено, тези инвестиции са насочени към електрическите технологии. We need to extend this so that we also и трябва да разширим това. We also look at all the technologies to make така разглеждаме всички технологии. New sources of liquids. Които биха могли да съдействат за създаването на нови течни горива. We know some of these technologies already. Познаваме някои от тези технологии вече. Based on biofuels. Въз основа на биогоривата. Advanced routes to biofuels. Напреднали или по-изчистени второ и трето поколение биогорива. Green hydrogen. Зелен хидровъглероден. And using green electricity to make liquid fuels. Както и употребата на зелена енергия за производство на течни горива. These technologies taken together, all together, всички технологии, когато се вземат заедно, can make many improvements. Биха могли да доведат до много подобрения. And for the long term, over дългосрочен план, over many years, we can see how the след много години бихме могли да видим the future of liquid fuels как се развива бъдещето на течните горива. Can transition to new sources, clean sources of liquids. И да се превърне всъщност в един преход в нови чисти горива. This is a long-term plan. Това е една много дългосрочна цел. It is ambitious. Много амбициозна. But it is also complementary to this idea with electrification. Време е на допълваща си идея към електрификацията на. We will need all of these technologies for the future. Имаме нужда от всички тези технологии за бъдеще. Okay. Thank you. Господин Златев, щяхте да отговорите. Това е тема, която е по-вътрешна. Джон вече каза, че такива проблеми има и в други части на Европа. Хубавото, че имаме пълната... Колеги, извинявайте, нека все пак да спазваме личното пространство. Има такива проблеми и в други части на Европа. Ние сме изключително благодарни на Fuels of Europe за подкрепата, която получаваме. Имаме вече доклади за добрите практики, които са използвани в Чехия, в Унгария, в Полша. Там са приети съответните закони. Вече този сектор е практически сведен до минимум. Безспорно голям проблем в България, но се надявам, че с по-бързото приемане на закона за горивата, което е в работен процес и мисля, че близките една-две седмици би трябвало да бъде публикуван или внесен в парламента, тези въпроси в България ще бъдат решени. Това е въпрос, който касае не само нас, той касае българското общество, защото това са данъците, които отиват бюджета, за да се платят заплатите на полицаи, учители, лекари. България има нужда от тези пари да се развива. Работиш ли по законите на България? Колко процента е сивия сектор в сферата на Министерството на финансите докладва за 30, аз мисля, че той е малко по-висок. Госпожо Петкова, вие участвате ли в разработването на този законопроект за горивата и може ли да пролете малко светлина? Министерството на енергетиката не участва в този законопроект. Колегите от Министерството на икономиката са така основният двигател, но разбира се, този законопроект е съгласуван с всички министерства. Ние сме изразили нашата позиция и това, което и господин Златев заяви, смятам, че с приемането на този закон на практика ще бъдат решени голяма част от проблемите в сектора. Ние работим по закона от 2015 година. Премиера Борисов тогава подписа заповед, с която беше създадена работна група от 36 човека. Мисля, че господин Станков участва даже в няколко от заседанията. Така че след две години и нещо обсъждане, където всички ведомства са изказали своето мнение, благодарни сме, че беше чуто и нашето мнение като браншова организация. Вече имаме проект на текст, който е съгласуван от всички страни. Дай лесно е да се наказва. По-правилно е да се създаде правилния механизъм и това беше целта на закона. В момента пазара на горива се регулира от 14 закона, като за последните 5 години закона за акцизите в частта горива е променен 17 пъти. При този пълен хаос на законодателни постановки, естествено, че се създава вратичка,
когато може да бъдат заобикалени законите. Най-яркият пример беше с акцизните и митническите складове. Закона за акцизи казва всички горива в акцизни складове, закона за митниците казва да, ама има едни други митнически складове, където няма нужда да слагате никакви прибори, никакви митници и така нататък. Надявам се всичко това ще бъде изчистено. Аз мисля, че утре ще има пак тема за дискусия по тези поводи в Народното събрание, да не отекчаваме гости и наистина... Може само един уточняваш въпрос. Регистрационен режим въведен ли е в този законопроект по отношение на фирмите в бранша? Регистрационен режим би трябвало да има, както и навсякъде в Европа. Може ли да кажете само Лукойл, спазва ли всички правила и работи ли по всички закони на България, както съответно и министър Петкова, по следващото мнение? Ние сме, може би, най-проверяваната фирма в България. Само по времето на господин Танов като дирекциите на митниците, ние имахме 7 пълни митнически ревизии. На всеки 2 години агенция по приходите прави пълна ревизия в рафинерията и при нас. Това, разбира се, не важи за някои хора, които вече са политици, които аз го казах и никой не се отказва от думите си, нямат нито една проверка, нито финансова, нито митническа. Госпожо Петкова, вашият отговор? Ами, моят отговор е, че има компетентни институции в България, които правят тези проверки. Знаете кои са компетентните органи. Това са колегите от Агенция Митници, Националната агенция по приходите. Така че, мисля, че резултатите от тези проверки са ясни. Те могат да дадат отговор на въпросите, които вие поставите. Благодаря ви. Нефтохим е едно от предприятията, приватизирани назад. Сега ми хрумва, че добре дошли. За ревизии назад. Добре дошли, готови сме да се отчетеме веднага. Ако някой сметне, че е струвало повече някога. Ама вие ме бъркате, аз не съм политик сега. Не мога да казвам какво имат политиците в главите. Честно казвам, като юрист не разбирам как ще се случи това нещо, но ние веднага ще съдействаме за пълна проверка. Благодаря. И аз ви благодаря. Утре ще се видим в парламента. Видяхте брифинга преди началото на срещата на ръководния орган на Европейската петролна асоциация и националните петролни асоциации от Европейския съюз, на която София и Българската петролна и газова асоциация са домакин. Повече подробности очаквайте и в следващите ни емисии. Приятен ден!